Парламентарни избори 2024. Предизборен диспут. Отново сме в студиото на програма Христо Ботев на Българско национално радио с втория предизборен диспут за днес, в който Българското национално радио дава възможност на партиите, регистрирани за участие в предсрочните парламентарни избори на 9 юни, да изложат своите идеи за бъдещето управление на страната. Темата ни днес е политиките в областта на културата. Финансиране на културата, принципи за държавна подкрепа, инструменти и институции. Тя е договорена в подписано споразумение между Българското национално радио и политическите партии, коалиции и инициативни комитети, като желание за участие в този диспут са заявили 6 коалиции и партии: Коалиция на Розата, Политическа партия Български съюз за директна демокрация, Политическа партия Народна партия Истината и само истината, Коалиция Граждански блок, Политическа партия Български национален съюз, НД и Политическа партия Българско национално обединение. Те ще бъдат разпределени тук според жребия. Всеки от участниците разполага 6 минути, както казах, те седят в реда, определен чрез жребия от Централната избирателна комисия за поредността на представяне на кандидатите, регистрирани от партиите, коалициите и инициативните комитети, в клипове, диспути, интервюта и други форми на предизборна кампания по БНР и БНТ. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този диспут се излъчва и онлайн на сайта на Българско национално радио и в фейсбук страницата на програма Христо Ботев. Добре дошли в студиото на Екатерина Атанасова от Коалиция за Розата, водач на листата в 14-ти многомандатен изборен район Перник и четвърта в листата на 7 многомандатен изборен район Габрово. Здравейте, господин Георги Неделчев от Политическа партия Български съюз за директна демокрация, водач на листите в Добрич и 23-ти избирателен район София. Здравейте. Здравейте, Венцислав Ангелов, водач на листите в 19-ти избирателен район Русе и 25-ти избирателен район София. От партия Истината и само истината Борислав Райчев, водач на листата в 7-ми избирателен район Габрово и трети в листата на 25-ти избирателен район в София. Здравейте. От Коалиция Граждански блок. Господин Мартин Вътев, водач на листите в 15-ти избирателен район в Плевен и трети в листата от първи избирателен район Благоевград от Български национален съюз. Здравейте. И господин Методи Бъчваров, водач на листата в 12-ти избирателен район в Монтана и втори в листата в 25-ти избирателен район София от Политическа партия Българско национално обединение. Радвам се да бъдем заедно, да говорим за културата. Да имаме само, да знаят и слушателите и зрителите, по 6 минути всеки един от вас. Време, което се отчита изключително стриктно, такъв е закона, а трябва да се спазва закона. И да пристъпим да говорим за културата. Културата е в основата на всяко общество, държава, нация. И тази тема е за мен една от най-важните, които се надявам всички политически партии в България, които желаят да служат на народа, в крайна сметка в законодателната власт, да споделим нашата обща загриженост по отношение на българската култура. Първият въпрос към вас е: кои ще бъдат вашите приоритети в областта на културата? Госпожо Атанасова. Преди това бих искала да подаря на всеки един слушател на вашата радио по една роза като символ на история, красота и култура, тъй като ние това сме избрали за символ на нашата кампания, и да ви поздравя за избора на тема. Но да кажа, че началото на кризата в взаимодействието държава-култура у нас свързваме още с началото на прехода и възникналата по това време икономическа криза, когато всъщност заложеното в бюджета за култура се отлива към социалната сфера за заплати, пенсии, социални помощи и така нататък. Въвеждането по-късно на валутния борд още повече усложнява тази ситуация, тъй като я институционализира. Днес обаче бюджета на България продължава да отделя най-малко средства за култура, някъде около 0,4% от брутния вътрешен продукт, при 1,3% за страните от Централна Европа. Това още повече се утежнява този проблем, тъй като средствата не отиват основно за дейност.
Това категорично трябва да се промени и затова първото нещо, за което ние ще настояваме, това е изработване на национална стратегия максимално бързо за културна политика на страната. Стратегия, която да даде визия и възможност за цялостното преодоляване на проблемите, свързани с нашата национална идентичност. Освен това, сме за производството на повече български филми за история и идентичност, такива каквито са, а не такива каквито някой би желал да бъдат и ги пренаписва. В това число предвиждаме производство на игрални, документални и дори анимационни филми, за да могат да бъдат ориентирани към различни социални и възрастови групи. Повече национални фестивали с цел да се осигури на по-широк достъп до култура и възможности за себеизявяване в сферата. Освен това, нов закон за читалищата категорично, тъй като те се нуждаят от много сериозна реформа, която да даде възможност да станат средища за утвърждаване на българското народно творчество. Нещо повече, тук в този закон предвиждаме и много сериозна роля на музеите, тъй като те могат да бъдат развити през читалищата. И няколко думи само за заплащането, особено в сферата на националните културни учреждения. Ние имаме специално разработена много детайлна програма за ускорено развитие на България и на тази тема е отделено специално внимание. На базата на сериозен анализ от страна на целия ни икономически екип, който е от международно доказани професори и експерти, разчетите, които са направени там, ни дават основание да смятаме и ще предложим още от възможности, още от 1 януари на следващата година възнагражденията в тази сфера да бъдат увеличени с до 30-40%. И това са само част, разбира се, от целия ни пакет законодателни инициативи. Благодаря ви много. Господин Неделчев? За нас основен приоритет винаги е бил от създаването на нашата гражданска политическа организация Български съюз за директна демокрация с номер 31 в списъка на участниците на тези избори. Приоритет винаги е бил прекратяването и обръщането на процеса в демографски план. Защо го казвам и какво общо има това с културата? Хората, освен пари, освен кюфтета и освен чалга, имат нужда и от духовност, част от която е българската култура. За съжаление, 35 години след началото на някакви промени, които много хора считат, че са се случили, а всъщност не са. Т.е. ние никога не сме имали демократизация истинска на нашето общество. Културата е изтикана в ъгъла на общественото внимание и ние искаме и приоритет за нас е това да бъде прекратено веднъж за винаги. Какво означава това? Това означава въпросите на българската култура да станат приоритет в политическата работа на политическите лица. Как ще стане това? Ами като ги принудят гражданите. Тоест, ние сме за пряко гражданско участие, естествено заедно с тези хора, които се избират да свършат обществената работа в държавен и общински мащаб. Така че не културата да се движи от проекти и от пазарни отношения, т.е. виждаме докъде стигат нещата, до това нашите абитуренти да отиват с мощна чалга от мощни уредби на много скъпи коли на своите балове, да хапнат по някое друго кюфте, а през това време да се оказва, че 82% от българите не са ходили на опера, балет или концерт, 72% не са стъпвали в библиотека, 62% не са ходили на театър, 60% не отиват на изложба или в музей, не ходят и на кино дори, да не говорим за четене на книги. Така че, ако това продължи, не само демографска катастрофа, ние ще надминем прогнозите на ООН за нашата демография и ще изчезнем много преди 2100-ната година. Затова супер и страшно важен приоритет за нас е не само увеличаването на парите
влезе в културата, но и освобождаване на дейността на културните дейци и творците, чрез гарантиране на доходите. Разбира се, това е най-лесният, най-елементарният и лесно приложим начин за това да се подкрепят хората в културата, в областта на културата, и то с помощта на обществото, с ясното съзнание, че ние без тази част от нашата обществена дейност не можем въобще да съществуваме. Благодаря ви, господин Неделчев. Господин Ангелов? Благословен ден на всички българи от Бог пожелавам в днешния ден. И темата е изключително важна, съществена, тъй като когато говорим за култура, трябва да се сетим кой е начало на управление на нашата мила родина майка България. Начало на управление на родината не са престъпници, гангстери, екзекутори, убийци на българския народ. Имам предвид президента Румен Радев, Бойко Методиев Борисов, Делян Пеев и надолу по веригата цялата сатанинска сволч. Те нямат интерес. Те нямат интерес. Това е изказ, който ще го потребявам, тъй като вече това време да говорим истината така, каквато е. Стига сме се заравили главите в песък. Истинското лице на тази изган трябва да бъде показвана точно, коректно и ясно. Пак казвам, наистина не използвайте квалификации особено обидни, защото отнемат им от времето. Отнемат им от времето, виждам, че секунди има време. Така, това е моят изказ, това са моите изкази и не ми налагайте цензура. Така. И ми прекъсвате мисълта. Когато знаем кой е начало на управление на нашата мила родина майка България, няма как културата да присъства като нещо съществено във възпитанието на подрастващото поколение и на тези, които сме в такава възраст, която съм аз. Защо? Защото имаме тотален разпад на ценностите на личността на индивида последните 35 години. Защо, мили сестри и скъпи брати? Защото начало на управление на родината ни са човекоподобни, които са си продали душите на сатана, на дявола, на злото. И в дневен ред присъстват тази илюстрация на списание Економис от 12 декември 2012 година, където се показва, че Европа ще бъде потопена в кръв. Вместо да се говори за култура и духовно израстване и божествено такова, постоянно така наречените партии евроатлантически ценности, които отстояват, ни говорят само за въоръжаване, превъоръжаване. Сега в момента виждам, има такава конференция на НАТО в София, където искат да поставят някакви установки, за да подсилят източния фланг на НАТО. За каква култура трябва да говорим? За нищо. Разпад на ценности. Унищожаване на цели поколения чрез ценности, които нямат нищо общо като ценности на духовно божествени същества, какъвто е замисъла за еволюцията на човешката раса. Господин Райчев? Ще ми е малко трудно така да продължа след господин Ангелов, но ще дам някакви такива цифри. До 2022 година бюджет за култура е бил 387 милиона по данни официални. След това по предложение на ГЕРБ мисля, че отива към над 500 милиона бюджета. Имахме една така, всички са го видяли това нещо из интернет пространство, дори по телевизията беше излъчено, че имаше финансиране дори на някакво си трани шоу или нещо подобно, свързано с брата на Борис Бонев. Нали? В смисъл, ако парите за култура се увеличават, за да достигат до подобни представи ЛГБТ, QR и какви си там абревиатури там или някакви буквички, свързани с джендър идеологиите, съм твърдо против да се увеличава какъвто и да е бюджет. Ако се насочва правилно обаче към куклен театър за деца в присъствието на ученици в актовите зали или на артисти, които представят своето представление в училищата, в актовите зали, както беше преди, както всички сме били свидетели на това нещо и сме присъствали, това вече е култура и е свързано с образованието и повдигане на културния дух на младите. А не да ги държиме прости и ограничени с телефони в ръка и таблети. Училищата се правят на луди директорите, че това не се случва и тези деца просто така си крещят по коридори, защото това им е културата. Не, културата им идва точно от интернет пространството, където силно разпространена е простотията. За да има култура и за да тази култура бъде за всеки един потребител и всеки един гражданин на България достъпна, наблегнете, ако трябва и на интернет, и на социални мрежи и така нататък. Инвестирайте там парите. Не ги инвестирите в брата на Борис Бонев да танцува с женски дрехи. Нали? Или който и да е. Визирам го него, защото е най-пресният случай и стана скандален. Със сигурност много
пъти сме дали от своите пари, свързани с бюджет за култура, за такива мероприятия в България. Ние от Граждански блок сме далече от представата си за това положение да бъде нормално и да бъде ръководено с пари в България. Ние сме против подобна идеология и подобен начин на разпределение на средства. Нека средствата за култура бъдат разпределени от най-малките към подрастващи и към вече големи и разумни хора. Това е за нас политиката и това ще бъде акцента ни в политическата кампания. Култура за всеки, а не простотия за всеки. Номер 17. Благодаря ви, господин Вътев. Когато говорим за култура, наистина трябва да подхождаме изключително сериозно по този въпрос, защото тук се спомена, че вече 35 години виждаме как българското общество от едно здраво и стабилно се превръща в някаква аморфна маса от някакви полуидиоти и неграмотни хора. Ние от Българския национален съюз наблюдаваме тези тенденции изключително тревожни. Мога да ви кажа, понеже аз съм историк по образование и работя в сферата на културата и главно занимавам се с книги. Книгоиздаване и книгоразпространение. Тенденциите, които наблюдавам, са много изключително негативни. През миналата година едва 40% от обществото, от хората в България са прочели книга. Не посещават библиотеки, тук това нещо се спомена, не посещават балети, опери и така нататък. Сега това са фундаментите на културата и ако искаме ние да възпитаваме младите, най-вече младите, трябва държавата да си влезе в роля и да насърчава по някакъв начин участието на младите в културни мероприятия, в купуването на книги, в участието в някакви, ако щете, самодейни такива инициативи. Знаете, преди време, и аз като историк мога да ви кажа, че във Възраждането читалищата и библиотеките са били крепители на българския дух и там са се случвали всички културни мероприятия, които са издигали духа на нацията. Дали са разпечатвали книги, дали имало някакви театрални постановки, дали някакви такива хорове имало и така нататък. Иска ми се българската държава това нещо да го прави. Също ние сме против пропагандата в училищата, например, на джендър идеологията. Тя започва да взима връх не само в училищата, в детските градини и това е изключително плашещо, защото вместо да се говорят в училищата, да се изнасят лекции, примерно за делото на Христо Ботев или за Васил Левски или за участие на България в Първата световна война, говорим като историческа гледна точка, се пропагандират някакви чужди на България ценности и, да кажем, културни теории. Категорично сме против това нещо и смятаме, че ние от Българския национален съюз, че българската държава трябва да си влезе в роля. Ако даже е нужно да се премахна, да се намали ДДС-то върху книгите, което е много важно, защото има хора, които, аз като човек, който работя в тази сфера, имайте предвид, че има възрастни хора, които не могат да си позволят книги, не могат да си купат книги. Така че това е само маркиране на проблема. Това мисля, че е в основата. Благодаря, господин Вътев. Господин Бъчваров. Така, здравейте всички българи. Искаме да ви кажем от Българско национално обединение, че ние сме тези, които ще предизвикаме първоначално една ревизия на държавата. Какво общо има това с културата на българският народ? Общото е това, че българският лев, българската икономика е продадена и действа под въздействието или под вмешателството на чужди сили в интерес техен, изцяло техен и всичкото това се извършва чрез корупция. Искаме да ви кажем, че цялата ценностна система на българина е подменена. Тя е подменена с едни евроатлантически ценности, които ценности, видно от тези 34-5 години, в които сме били като членове на Европейския съюз, като членове на НАТО, доколкото това може да се каже, че сме легитимни, водят единствено само до първобитен начин на живот, до инстинкти, които са единствено животински
И това нещо трябва да бъде спряно, защото това е разграждане, това е деградация на обществото. Ние нямаме намерение това нещо да се случи, защото това нещо води до самоунищожение. Ние можем да ви обещаваме едно единствено нещо, което нищо друго, освен това, че всяко едно наше действие ще бъде подложено под обществен дебат от българският народ и след което ще бъде извършено от нашата политическа партия. Ние няма да действаме без вашето съгласие и мнение, да сме го взели предварително. Затова ви казваме, гласувайте с бюлетина номер 11 от Българско национално обединение Методи Бъчваров. Благодаря ви. Бих искал да призова, както казах, времето ни е наистина ограничено. Като хора културни, които говорим за култура, моля наистина да спазваме добрия тон и разбира се да говорим за култура и за това какво ще бъде направено от страна на вашите политически партии и коалиции по отношение на културата в следващият мандат в българският парламент. В тази връзка е следния ми въпрос. Кои закони и какви промени трябва да бъдат направени в българското законодателство в областта на културата? Госпожа Атанасова? Аз вече казах част от нашите мерки и бих искала да продължа още малко, особено взимайки повод от думите на господин Вътев, тъй като за нас историческата памет е от много съществено значение и в тази връзка смятаме, че трябва да бъде продължена, да запазим и развиваме култура, история, православна религия, традиции и така нататък, всичко свързано с това. Но особено тежко и страшно става положението тогава, когато говорим за колективна историческа памет. И тъй като понеже стана въпрос за книгите, това е повода, има в нашите учебници днес на децата и за образованието много исторически факти са пренаписани, претълкувани, препрочетени и така нататък. Затова в тази връзка всичко това води до една обща неграмотност, в това число и медийна неграмотност, защото всичко се превръща в една пропаганда и манипулация. И затова ние в тази връзка смятаме, че трябва да настъпят сериозни промени в образованието, като първо това се изчисти и второ темата с медийната неграмотност бъде вкарана още от началния курс, каквито са примерите в много западноевропейски държави, Франция, Германия, да не ги изреждам. Особено важен е проблема с общуването, културата в общуването, в това число и в политиката. Днес ние сме свидетели на скандали по медиите, на невъзможност въобще да си говорят, камо ли да се чуват, а още по-малко да се разбират. И в тази връзка обаче искам да кажа, че все пак има български възрожденци, даже бих могла да ги нарека в някаква степен будители. И само един пример ще спомена. Ние при нас имаме водач на листа, който се казва Владимир Лъвчийски. Той е водач на Габровската листа, бизнесмен. Само да кажа, че остават около 20 секунди от времето. Да, който направи един уникален проект в Дряново, който се нарича Пръстени на времето и е кандидат за рекордите на Гинес. И понеже ми остава малко време, наистина темите са много, но бих искала да призова всички да им кажа: събудете се, българи, защото народ, който спи, умира. Гласувайте не срещу, гласувайте за себе си с номер 7. Благодаря ви много, господин Делчев. По отношение на законите, аз нещо много кратичко ще кажа. Първото и най-важно нещо е българските граждани да спрат да пускат такива хора да правят техните закони, каквито са досегашните. Тоест да се гласува за други. Ето има за кого, има кой да бъде подкрепен с номер 31 Български съюз за директна демокрация. Ако нас някой не ни харесва, има и други колеги, които могат да бъдат подкрепени. Но тези, които доведоха обществото до това положение, не трябва да стъпват в Народното събрание. Тоест те трябва да спрат да правят такива закони. А какво ние бихме могли да направим? Едно от най-важните неща е да се подобри ролята на медиите, защото медиите също са виновни за това състояние, т.е. усъвършенстване на закона за радио и телевизията и включването на интернет в него, а също така специално да обърна внимание извеждане на неправителствения сектор от този процес или закон за агентите за влияние и за чуждите агенти.
Говорим за закон за чуждите агенти, да бъде въведен такъв закон. Просто не разбрах мисълта ви. Да, мисълта ми беше точно такава, да се изведе чуждестранния неправителствен сектор от законодателната дейност, защото оттам идват много голяма част от проблемите в българската култура. Оттам идва проблема с ЛГБТИ, но той не е от сега. Децата правят секс от 12 годишни, пият, пушат, т.е. проблема е много по-тежък, не просто за едно ЛГБТИ. Това е пропагандата. Добре, господин Ангелов. Божественото семейство, Народна партия, истината и само истината по волята на Бог ще бъде най-голямата политическа партия. Това е един процес, който е необратим. Когато ние станем най-голямата политическа партия, първият закон, който ще приемем, това е забрана на сатанизма и участието на членове на тайни окултни общества, регистрирани в момента в България като НПО масонски ложи, да участват в управлението на родината ни в най-различна форма. Няма как, когато ти си министър на културата, да си член на тайно окултно общество, масонска ложа, да изповядаш скрит култ към сатана дявола, да очакваме нещо добро да се случи в сферата на културата. Защото не само министър на културата е масон-сатанист, но и много от културните дейци, които ги виждаме постоянно по национална телевизия в БНР, са членове на тайни окултни общества масони. А масоните и сатанизма вървят ръка за ръка, а сатанизма и жертвоприношенията са неотменими от хиляди години. Затова най-голямото зло, за култура. Най-голямото зло, което в момента се ствара върху целия български народ, това са точно уния, които са си продали душите на сатана на дявола. Няма как да очаквате нещо добро да случи, пак казвам, в сферата на културата. Няма как да очаквате едно поколение, примерно, да бъде вещо по отношение на културата, когато виждаме ценностен разпад още от детска възраст, 7, 8, 9 годишни, пушат, дишат балони, наркомани, секс, както каза и колегата, от 12 годишни. За каква ценност система говорим? Напротив, има точно стъпление от ценности, които са завещани от нашия брат Господ Исус Христос, Новия Завет. Като една любов, братска, сестринска, неосъдителна, вяра, уважение и съзнание към всичко, което ни заобикаля. Няма как да говорим за култура и развитието в България при положение, че България подкрепя един конфликт в Газа, едно избиване на човеци от ционистите, които са най-голямото зло, което се справя спрямо всеки от нас. Господин Ангел. Няма как да говорим за култура, когато виждаме какво се случва в нашата мила родина майка България. Корупцията е издигната в митология, мит, идол. Тя помета всичко по пътя си. Няма как да говорим за култура, когато културни дейци излизат по прозорците на министър-председател на Република България за едно достойно трудово възнаграждение и се държат в така наречената културна мизерия. Няма как да говорим за култура, когато виждаме билети на постановки в размер на 100-150 лева. Колко българи могат да си позволят да отидат на постановка, да гледат примерно нещо по-различно от сивия живот, който живеем, който притежават. Няма как да говорим за култура, когато ти държиш над 2 милиона и половина българи бедни, немощни, с невъзможност да си плащат своите разходи, да съществуват като нормални човешки същества. Няма как да говорим за култура. Когато вие, БНР, сте част от този проблем, налагате цензура и сте част от проблемите на българския народ. Ние, българите, сме големите глупци слепци. Да ви плащаме, да отделяме от нашите пари, от данъците 60 милиона за развитието, за работата на БНР. Какъв продукт, примерно, осъществява БНР? С какво тя оформя обществено мнение? Къде е коефициента на полезно действие на БНР? Зиро. Цензурата тук е жестока. Ние само се явяваме по тези формати във време на избори, докато касапите и варварите се чуят как да купуват бедните и немощни българи. Затова, мили сестри, скъпи брати, ако искате една истинска и пълна промяна, подкрепа, мощна божествена подкрепа с бюлетин номер 15. Дошло е времето на нов народен съд. Безсилките ще играят на жълтите павета за Борисов, Радев и Певски. Това беше остатък от проповедта на господин Ангелов. Господин Райчев, заповядайте. Ще го кажа така на по-разбираем език. За бившите управляващи и сегашните желатели за власт, които са, нали, те са същите, не са се променили особено много, с малки изключения за кандидатите. Елин Пелин е град за тях и Пенчо Славейков и Алеко Константинов са банкноти. Толкова им е ниско нивото на култура, като почете от винето до някой друг разказ в интернет и колаж. Това им е основата за културен подбор. Така че няма как да очакваме от тези хора,
управлявали или последните 15 и повече години. Направили всичко, нали, в една колаборация с други партии, с други комисии, агенции, направили всичко един бизнес кръг, едно съчетание на финансови потоци и едно предлагане на чужди държави интереси, също някой лев, да навлезе в културата и да простачи нацията. Както сами виждате, коефициентът ни е абсолютно много нисък вече, особено при подрастващите. Няма как да очакваме от тези хора да създават и да пропагандират за българска култура и за национална идентичност. Такава. Така че първата работа на Граждански блок е основата на това, нали? Граждански блок е сдруженията, които са над 50 вътре, всяко е с различна кауза. Имаме и културни такива, имаме и спортни такива, нали? Културата и спорта са едно и също нещо в България, защото това развива при младите спорта е култура, а при възрастните културата е спорт, така да го кажем. Това са ни основните приоритети, да развиваме младите в спорт и култура. Как ще се случи това нещо? Начинът е само един. Ако повече хора гласуват за по-малките формации, направи се колаборация между малките формации, големите партии бъдат изритени от парламента следващите 1 или 2 вота, които предстоят, не се знае, тъй като се говори за несен нови избори. И да не се разчита повече на големите 3 или 4 партии, защото те са първо, че са едно цяло, второ са бизнес интерес, трето, както вече споменах, за тях нашите културни дейци и културни стожери са само банкноти. Нищо повече не може да се случи от тях и няма какво да очакваме. Ако гласуваш за големите, гласуваш за упростачаването. Ако гласуваш за техните производни, гласуваш за това децата да дишат балони по баловете и да ходят в час с телефона и да се заяждат с учителите по най-просташкия начин. Също така да бъдат на лайв в социалните мрежи по време на час, което е масово явление в момента. Да върнем културата в България е единствения начин. Като гласуват 1 милион от хората, които не гласуват, и да гласуват за малките формации. Да ги обединят в парламентарната зала. Това е. Друг начин няма. Гласувайте с номер 17 за Граждански блок. Добре, господин Вътев, нека да бъдем така конкретни и да наистина какво вие смятате, че трябва да се промени в българското законодателство в областта на културата. Защото сме се събрали за да говорим именно какво вашите политически партии и коалиции искат да направят в областта на културата през законодателните инициативи, защото в българският парламент се случва именно това, през законодателни инициативи се определя политиката. Българската държава трябва да направи много неща по отношение на културата, понеже няма много време и не мога всичко да кажа, но основни, аз го казах даже преди малко, едно от основните предложения беше да стане така, че ДДС-то върху книгите да бъде намалено. Това е изключително важно. Другото, което е искаме чрез законодателни мерки да се ограничат такива НПО-та, които по някакъв начин вкарват в българското образование чужди на нас културни традиции, принципи. Тук визирам джендър пропаганда или каквато да било. Различни ценности, които разрушават младежта, разрушават българското училище, ако щете, разрушават и българското семейство. Искаме да направим така, че преди малко тук се спомена за това, че в българските ученици по история се пишат абсолютни глупости. Да, така и аз го казвам като историк, защото изключително много е фалшифицирана както българската история, така и световната история, особено след края на Втората световна война, както се казва, победителите пишат историята и това се отразява. Аз съм сигурен, че българската държава има механизми как това нещо да го направи, как да прекърши именно този устрем на чужди влияния в България, да правят така, че да пропагандират своите, да кажем, ценности. Те не са ценности, но за някои хора са ценности. Виждаме, че либералната демокрация се е пропукала от 35 години насам. Виждаме един абсолютен тотален разпад. За какво Народно събрание, за каква законност говориме, при положение, че за толкова години българската държава и всичките тези правителства, които бяха на власт до сега, и съм убеден, че и занапред така ще бъде, не направиха абсолютно нищо за културата. И не правят. Да, финансират чрез законови там поправки и промени и така нататък. Финансират културни дейности, но какво от това? Това не променя по никакъв начин на обществото, не променя хората, мисленето. Това е изключително важно.
Мисля, че българският народ трябва в един момент да наистина българският народ трябва да избере хора, които ще отстояват принципите за културно обновление. Ние като Български национален съюз, като националистическа организация и партия, говорим за обновяване на българския народ, на българското общество и създаване на нова държава, която наистина на културни основи. А това ще стане, ако хората подкрепят Български национален съюз с номер 23. Благодаря ви, господин Бъчваров. Така, ние от Българско национално обединение искаме да кажем, че не може да се приеме никакъв закон, тъй като всички срокове, които са определени по Конституция, са изтекли от отдавна и всичкото това нещо е погасено по давност. Каквото и да ви обещаем, това ще е тотална лъжа, и който и да ви обещае, че ще приеме някакъв закон, също е тотална лъжа. Трябва да разберат всички български граждани, че от 13.7.1991 година управлението в Република България е нелегитимно и няма никакво овластяване, оправомощаване, упълномощаване, оторизиране от съобразени с Конституцията закони лица. Ние живеем от 34 години в преврат, от преврат в преврат. Това се случва в България. Именно по тази причина, затова и тези мекерета, тези парцали са се продали на чужди сили. Моля и въвеждат липса на квалификация. Няма нещо. Парцал не е квалификация. Те са истински парцали. Защото те получават корупция под формата на грантове от американското правителство. И така, те поставят по този начин българската конституция под американската конституция, в подчинение на американската конституция, защото тези са се доказали, че единствено работят в полза и интерес на чуждите сили. Ние трябва това нещо да го промениме. За да го промениме, трябва да се тръгне към радикално цялото това нещо, радикална промяна на всичките тези неща, които са се случили до момента. Всички хора трябва да знаят, че всички действия и бездействия, извършени през този период от време, приети закони, актове, укази, постановления и така нататък, са нищожни. Конституцията ги обявява с член 5 алинея 2 за нищожни и не пораждат правни последици. Когато не пораждат правни последици, ние живеем в един хаос. Именно и по тази причина в момента не се спазва никакъв закон в Република България, макар и нелегитимен. За това нещо, за да се спазва и за да се случи, необходимо е да се образува едно общество, което общество да изисква да се спазва тези норми, правни норми, които ще бъдат наложени в интерес на обществото и държавата. Държавата, това е народа. Когато народа е абдикирал от своите права, тогава се случва това, което сме свидетели 35 години. Разруха, разграбване и унищожение на България до заличаване. Добре, ще имате после 2 минути за последни думи. Господин Неделчев, какво, съжалявам, че не чухме тук закона за закрила и развитие на културата, закона за меценатството и други неща, свързани с тази област, но нека да се върнем към една от основните теми. Говорихме за бюджета, как той ще бъде разпределен, централизация или децентрализация, кое според вас е движещото по отношение на културата? 2 думи само за законотворчеството и законодателните инициативи. Освен политическите, има и граждански инициативи. Така че споменатите от вас закони могат да бъдат инициирани от самата общност, от самите браншове. Така че не забравяйте закона за прякото участие, прякото гражданско участие. Сега, много е важно да развенчаем един мит. Намаляването на ДДС доказано не води до намаляване на цената. Това трябва да си го проверите и да го знаете. Не е лично към вас, а към слушателите. Намаляването на ДДС тъпче само джобовете на предприемачите, които търгуват с въпросната култура. Тоест, липсват пари в гражданите, а не в културата. Така че да отговори на въпроса ви за бюджет. Бюджета нека да бъде такъв какъвто е, нека да стане 1% от брутния вътрешен продукт. Но проблема е, че хората нямат пари в себе си. И всъщност вредните данъци са преките данъци. Трябва да бъдат освободени хората от тези данъци или техните данъци да им бъдат върнати. Това е една форма на гарантиране на доходите, т.е. основа, върху която хората да стъпят и да могат да потребяват тази култура. Нека тя да е скъпа. Няма нужда да е евтина. Няма нужда да спекулираме с ДДС. Но да оставим повече пари в гражданите. И затова с номер 31 в тези избори, изключително неприятни, може да се гласува за хора, които знаят какво да направят с културата. Да. Господин Вътев?
Понеже, извинявам се, не виждам, времето ви изтече. Райчев. Разбира се, господин Райчев, съжалявам. И те доста неща си изказаха тук и относно разпределението. Съгласен съм с господин Неделчев за ДДС-то, тъй като то се вижда и при ресторантьорите. Намалих им ДДС-то, цените не са паднали, дори са се повишили в ресторантите доста пъти нагоре. Де факто ние им редуцираме печалбата с положителен скок. Така че това за книгите и културата не съм много наясно, но мисля, че ще доведе до същото. Ще напълним джоба на някой търговец. Това дали ще четат книги или не в България, нали, смисъл, не знам до каква степен се изчислява с точност, може би по закупените книги се изчислява, което не е правилно, тъй като аз лично вкъщи силно имам над 10 000 книги, които мога да предпочитам. Да. Така че културата трябва да влезе основно при младите, след това при подрастващите и да се развие към по-големите. Така че гласувайте за номер 17, знаем как. Благодаря ви. Като човек, който 26 години занимава с книгоиздаване, мога да кажа, че благодарение на намаляването на ДДС през последните 4 години от 20 на 9% оцеля въобще българското книгоиздаване. Но това е един много дълъг разговор, който нямаме време да водим. Господин Бъчваров, последни думи. Ние от Българско национално обединение искаме първо да кажем, че сметка без кръчмара не можем да си правиме. Защо е така? Защото в момента всички данъци, които се налагат, са противоконституционни. Няма такова законодателство, което да е оторизирано, овластено от Конституцията на Република България в сила 13.7.1991 година. Тези закони, за които всички тук говорят, това са закони, които не пораждат никакви правни последици и не следва да бъдат спазвани. Но видите ли, когато вие не го разбирате това нещо, започвате вие сте принудени под натиск или под страх от санкция да ги признавате и да ги прилагате. Това нещо няма как да се случи. Нас, българите, трябва да ни е страх по-скоро от културата на властимащите, които се показват дори като такива, дали са легитимни или не, пак няма да го коментирам, но въпросът е такъв. Когато те нямат никаква култура, как можем да очакваме, че ние можем да имаме нещо, което да е свързано с културата и да защитава български интерес, българските ценности? Това никога не може да се случи. Именно за това трябва, ако искате да има някаква промяна, трябва да гласувате за нещо, което говори различно от това, което до момента сте чували и сте виждали и ви е било приложено през последните години. Затова и ви казвам, че ние от Българско национално обединение искаме да ви кажем, че първото нещо, което ще направим като законодателство, ако влеземе в управлението на тази държава, един закон за защита на държавата, с което ние ще предпазим тази държава да бъде отново подложена на едно вмешателство от външни сили и ръководено под корупция, под формата на заплащане чрез грантове, да ни налагат интересите на чуждите сили. Това няма как да се случи. Разберете, хора, че ние, докато не се опомниме, докато не направиме, не образуваме едно общество, с което да наложиме нашите интереси, нашите искания, това няма как да се случи. В момента сме точно като разграден двор, ние нямаме общество, с което да можем да наложиме каквито и да било мерки, правни норми и така нататък. Разберете, че единственото спасение е само едно обединение на всичките малки сили. Бюлетина номер 11, Методи Бъчваров, Българско национално обединение. Заповядайте, ако искате заедно да работим. Благодаря ви. Приключи вторият политически предизборен диспут, извинявам се, днес. Съжалявам, че не чухме предложения достатъчно в областта на културата. Искаше ми се повече да си говори за това какво ще бъде направено. Днес екипът беше аз, вашия водещ. Много неприятно. Трябваше така да завършвате. Слава на живия Бог! Не е честно от ваша страна да правите такова внушение. Цензурата е номер едно. Ние през цялото време говорихме за предложения. Всички тук. Не е коректно от ваша страна. Господин Неделчев, това, което казах е, че не чух достатъчно. Нямам проблем може би моите изисквания са по-високи. И нашите изисквания са по-високи. Аз също съм бил книгоиздател и лев и 10 на 10 лева книга не решават въпроса. Разбира се, че нямате възможност. Няма никаква възможност. Намалени са броя на участията. Разбира се, че трябва да спрете микрофоните, но не дейте да правите това. Не е честно от ваша страна. Благодаря ви много. Свидетели сме на поредния преврат. Купуването и продаването на гласове са престъпления.